Знаете ли, че 9 февруари е обявен за Международен ден на пицата? Здравейте, приятели! Добре дошли в Приказна кухня, аз съм Ани. А в днешното видео ще ви покажа в домашни условия как да си приготвите перфектната пица! С брашното. Един от най-важните компоненти в приготвянето на тесто за пица. Аз ще използвам на София Мел брашно за пица, което се води тип 0, което помага вашето тесто да бъде много еластично, да минимизира шансовете за разкъсвания в тестото, да има много хубав тънък блат и хрупкав борд, какъвто всички обичаме. Сега ще си измеря 400 грама. За замесване на самото тесто ще ни бъдат необходими още около 70 до 80 грама. Пресявам си брашното през сито. Сега ще добавя останалите сухи съставки, като започна с захарта, солта, която слагам в противоположната посока, и маята. 7 грама мая, 1 чайна лъжичка сол и 1 чайна лъжичка захар. С помощта на бъркалка ще разбъркам сухите съставки, като така допълнително се внася още въздух в самото брашно. А всички необходими продукти, както винаги, ще откриете в моя сайт priказnakухня.com. Линк към рецептата има долу в описанието. Ето така, време и за течностите. Тук съм си приготвила 300 мл съвсем леко затоплена вода. Трябва просто съвсем лекичко да се усеща топла. Добавям водата към сухите съставки. Първоначално разбърквам с дървена шпатула. Винаги, когато се работи с тесто, което е маяно, т.е. има мая в него, е хубаво да се разбърква с дървен прибор, а не с метални прибори. Както знаете, съвсем скоро и моята първа книга ще излезе на пазара. Ако искате да се възползвате от бонусите, които са към книгата, да научите всички тайни в кулинарията, трикчета и съветчета, може да се абонирате за бюлетина, който е отдолу в описанието. Бъдете сред първите! Ето как изглежда вече тестото. Както виждате, е доста лепкаво и ще му трябва още брашно. Както ви казах, необходимото количество брашно е може би още около 70 до 80 грама. Бавно и постепенно добавяйте от брашното, така че да не замесите едно твърдо тесто. В никакъв случай тестото за пица не трябва да бъде твърдо. Трябва да си остане хубаво, меко, гладко, еластично. Това тесто може да се каже, че е мултифункционално, защото от това тесто, освен пица, може да си направите един прекрасен ръчен хляб, може да си направите и мекици, ако обичате. Така че при всички положения трябва да запишете тази рецепта. След около 3 минутки месене тестото вече ми е готово. Както виждате, не остава следи, изключително меко, еластично. Може да видите колко много е еластично. Сега е момента, в който ще започна да си добавям и от мазнината. Къде бе зехтин? Ето тук съм си приготвила 20 мл зехтин, който ще добавя може би около 3 пъти. Така че да не е наведнъж цялото количество, така че по-малко добавите от зехтина и размесвайте, докато напълно тестото поеме от зехтина. Ето първоначално си разстелям тестото, добавям 1/3 и размесвам, докато напълно се усвои. При добавянето на цялото количество мазнина и продължителното размесване, както ви казах, общо около 8 минутки. Както виждате, тестото доста става еластично, доста се отпуска. Нека това да не ви подвежда, не добавяйте никакво повече брашно. Може да използвате шпатула, с която да си
подпомагате. Сега това тесто ще разделя на 3 парчета, тъй като ще направя 3 пици. Като пиците ще бъдат малко по-големи, може би диаметъра им е около 30 см. Разбира се, тестото може да разделите и на 4, така ще имате 4 по-малки пици или на 2 много големи пици. Тук съм си приготвила 3 купички, където ще ми втасва тестото, като ще добавя малко зехтин, с който ще намажа купите, съответно и самите теста. Оформям тестата на топка. Просто взимаме тестото и го придърпвате към вас. Ето по този начин се оформя. Слагам в купата, завъртвам така, че да се намазни и от другата страна. И по този начин оформям и другите 2 топчета. Ако много ви залепва по пръстите и това ви затруднява работата на оформянето на тестото, малко сложете зехтин върху ръцете си, така много лесно ще оформите. Сега ще покрия всяко едно тесто. Ето така, слагам парче свежо фолио за съхранение, за да мога да го предпазя от изсъхване и от въздушните течения, така че тестото да не получи онази много неприятна коричка. Сега тестото трябва да втаса, докато 2 до 3 пъти увеличи от обема си, като времето за втасване е различно, зависи колко е топло у вас. Ако искате да забързате процеса на втасване, може да сложите във фурната, да я пуснете на 50 градуса и след като загрее да я изключите и по този начин да втасат тестата, така със сигурност ще стане много по-бързо. Винаги има едно но. Имайте предвид, че бавно втасалите теста са много по-вкусни, просто защото имат необходимото време за да развият своите вкусови качества. Което означава, че от вечерта може да си замесите тестото и сега е момента, в който да го приберете в хладилника, така че да се забави процеса на ферментация и на следващия ден да продължите. Ето ги вече и втасалите теста, както може сами да видите, поне 2-3 пъти са си увеличили от обема. Сега ще направя така нареченото повторно втасване. Ето какво следва. Вада си тестото върху плота и правя така наречената техника по изтупване, т.е. размесвам. Съвсем за кратко, не е нужно продължително, така че да може да спадне тестото. Оформям отново на топче и слагам повторно да втасат, като имайте предвид, че този път втасването е много по-бързо. Ще ги оставя само за около 30 на минутки да втасат. А през тези 30 минути вие може да си подготвите и съставките за плънката, както и соса. А вие, ако намирате за полезно и интересно съдържанието, което качвам в YouTube, може да се абонирате за канала ми. Много ще ме подкрепите, като харесате и коментирате този видеоклип. Време е за пица! Ще използвам лопата, с която много лесно ще трансферирам тестото във фурната, като аз ще пека на плоча. Но ако нямате плоча от дома, не е проблем. Може да използвате най-обикновената тавичка или в каквото обикновено си печете пицата. Както знаете, пиците е редно с ръце да се раздърпват, не се използва точилка, за да може да има и хубав борд самата пица. Сега ще използвам малко брашно, даже не толкова малко, с помощта на което ще си разточа и тестото с ръце. Изсипвам тестото, като бъдете внимателни да не го сплесквате. Си набрашна и отгоре тестото, като хубаво ще го оваля и започваме от центъра, като по този начин се избутва към ръба. Завъртате тестото, отново по този начин оформяте, като, както казах, съвсем накрая борда не трябва да се притиска, за да може да си остане такъв хубав, висок и пухкав. Пицата по този начин става тънка. Коричката в никакъв случай не е твърда, за да ви счупи зъбите, но е достатъчно хрупкава, а отвътре е много мека и пухкава. Невероятна комбинация. Така, сега ще си набрашна и лопатката, за да не ми залепва тестото. Прехвърлям, като разклащам, за да мога да проверя да не ми е залепнало някъде тестото. Слагам си от домашният сос, рецепта за който ще видите отдолу в описанието, така че да може да си приготвите пицата от до.
Плънката е по ваш избор, сложете това, което вие обичате. Аз обожавам песто. Така че към доматеният сос ще си добавя и песто. Ох, само вижте тази красота и вкусотия. Ще ви издам една тайна при приготвянето на пица. Нали знаете, когато ядете пица, понякога ви се свлича плънката. Сега ще ви покажа какво правят майсторите италианци пицари, а именно добавят малко кашкавал. Така че слагам малко кашкавал, за да може след това самата плънка да се захване за тестото. Ще добавя малко босилек, листа от босилек. Много обичам босилека да запичам в самата пица. Ще използвам бекон, луканка, неща, които обичаме от дома за пица. Като ще добавя и чушки, които съм нарязала на колелца. Много обичам, когато са нарязани на колелца. Ще добавя и малко домати, но това вече след като поръса с кашкавал. Така наредена пицата слагам да се пече, като ще пека на малко над средното ниво в загрята фурна на 250 градуса. А вие останете до края на видеоклипа, за да видите и как изглежда финално нашата пица. Пица номер 1 е готова, а докато се пече пица номер 2 ще опитаме, защото нямам търпение. Само вижте тази красота, колко хубав, нежен, то от сега се вижда колко е пухкав блата. Ще поръса с зехтин. Ох, красота! И отгоре ще сложа малко пресен босилек. Ще я разрежа с помощта на нож за пица. Направо да се чуди човек откъде да среже. Само вижте това. Сами може да видите колко е сочна и какъв прекрасно пухкав отвътре и хрупкав борд има. Ами пиците с приказна кухня се приготвят с лекота. Това е единствената рецепта за пица, която някога ще искате да имате запазена в тефтера. Не като да не съм правила пица, но това е най-вкусната пица. Скъпи приятели, ако и вие искате професионални резултати в домашни условия с лекота, използвайте брашно тип 0 на София Мел и следвайте моята рецепта. Винаги перфектен резултат. Ако трябва да съм честна с вас, за втори пореден ден правя тази пица и всеки път е феноменална. Ако ви е било полезно, ще се радвам да харесате този видеоклип, да оставите коментар и да споделите с вашите приятели. Не бъдете егоисти, както обичам да казвам, пригответе, споделете и изяжте. Вкусната храна трябва да се споделя. Чакаме още една пица. Това беше сега от мен. Целувки, чао! До следващото вкусно и все така ароматно видео. Да си оближеш пръстите.